България на първо място по брой на жени лидери и на едно от последните по справяне с домашното насилие. Какво е обяснението за тази контрастна статистика и какви са стъпките към овластяването на жените? Говорим сега с Надежда Ванева, координатор комуникации SOR Optimist International Съюз България и Кристина Стойчева, фармацевт, член на SOR Optimist Клуб София Бояна, участник в Лидерска академия Франция 2022 година. България първа по жени с лидерски позиции, обаче последна по справяне с домашното насилие. Откъде идва този контраст в статистиките? Може би първо домашното насилие, ще кажа първо за него. Това е проблем, който те първа трябва да наистина да бъде разрешен. Не само в България, но за съжаление тук много. Може би това е и народопсихология. Това не е нещо, което... Това е нещо, което можем да разрешим с много говорене, с много образование. И обратно, образованието е нещо, което всъщност ни е изкарало на едно от тези първите места, защото изключителна гордост е наистина това, че от целия Европейски съюз ние сме на първо място по жени служители в сферата на информационните технологии. Освен това, ние сме на едно от първите места по заети в финансовия сектор жени, жени на менеджерски позиции. Тоест в повечето... сфери, в които се казва, че за жените трябва да се говори все още като правата на жените и тяхното място, България е на едно от водещите места в света. И това е нещо, за което трябва да сме много горди. Ние сме и това е прекрасно, но едното не изключва ли другото? Как така в страната с толкова успели овластени жени има и толкова голям проблем с жените жертви, жените, които са малтретирани? Това едни и същи жени ли са или просто говорим... Може би да, може и да са. Насилието няма социален статус в никакъв случай. Организация, като например, като SOR Optimist, работи в посока информираното образованието за овластяването на жените. Тоест осъзнаването на жените, че те могат да имат равни права, могат да искат да знаят повече. Защото всъщност образованието е нещо, което може да промени целия живот на един човек. А има места в България, където образованието не е толкова достъпно. Има градове и жени с добър социален статус, които психологически са подложени на някакъв натиск, заради който не могат да се развиват. Двете неща вървят заедно, т.е. показвайки добрия пример. Пропуските повече в образованието ли са или това хронологично е мястото, откъдето трябва да тръгнем с промени и реформи? Според мен хронологично е мястото. Пропуски, ако тръгнем да търсим, ще започнем да се оправдаваме защо е така. Целта не е тази. Целта е да намерим начин. Ето дори, например, в момента се сещам, нали, нещо, което все повече работи компютърната и дигиталната грамотност на хора в извън големите градове, на хора от различни възрасти. Ами това, например, е нещо, което спира жени след определена възраст, спира ги срама, че не могат да се справят с това. А това не е срамно. Да, ти си от едно поколение, където дигиталните умения не са били толкова необходими. Да, децата ти работят по-бързо с пръстите, отколкото с химикалката, но това не е срамно. Това може да бъде научено и ти можеш да овладееш нови умения, с които да не е непременно, че си жена и трябва да си до печката. Има много други неща, които можеш да правиш. Тоест оттам, от разбирането, от образованието идва всичко. Да погледнем други страни, защото очевидно имаме какъв пример да дадем, може би има на какви практики да ги научим, а пък чрез глобализацията, дигитализацията, ние имаме много бърза връзка с себе подобни, с това, което се случва в други държави. Мислите ли, че връзката жени лидери с жени лидери, организации от различни държави и обединяващи организации, може да даде един тласък, една стъпка напред в овластяването на жените? Категорично. Примера е много важен за всеки човек и всеки търси да намери белег на нещо свързано с него в някой друг, който е по-успял. При жените тази емпатична връзка е много силна. Може би при мъжете е, но съм сигурна, че при жените е много силна, защото има много емоция в самото женско същество. И
срещайки се с жени, които са успели в техните сфери или са започнали да надграждат уменията си на по-късна възраст, нали, защото това също някой, да кажеш, ми аз съм вече на 50, за къде от тук нататък? Ами много неща можеш да направиш от тук нататък. И когато видиш, че някой го е направил, някой също като теб, т.е. това е според мен едно от най-хубавите неща на нашето време днес, че се размиха границите, че можем да чуем успешни лични истории на лидери, на хора, които са променили по някакъв начин живота си, да се вдъхновим и да кажем, мога и аз, защо не? Sir Optimist International, това ли е едно от нещата, които прави и какъв е основният фокус или ако има няколко приоритета, какви са те? Това е едно от нещата, които прави Sir Optimist вече повече от 100 години. Философията на организацията е успели жени да включат уменията си в това да бъдат полезни на женските общности. Не е задължително това да е благотворителна дейност, но е доброволческа дейност. Това означава помощ на различни общности, където образованието не е достатъчно достъпно. Здравеопазването, или грижите за по-възрастни хора, или за деца. Тоест всичко, което е много ключово за жената като грижа, като емпатия, като чувственост. В България, именно защото сме на едно от топ местата, с което започнахме, нали, водещи в заетостта, в равнопоставеността на жените, това тук не е такава тема, каквато е в повечето държави. Затова фокуса в България е образованието. Надграждането на менторства, не менторски програми, умения за лидерство в различни аспекти. Сред жените на Sir Optimist в България има учени, има финансисти и всеки един от тях дава своя опит под знака на някакъв вид менторстване, за да може млади момичета да намерят своя път и да се развият по-бързо. Вие сте едно от тези млади момичета, нали така? Точно така. Как попаднахте в академията, за която ще разкажем след мъничко? В академията попаднах благодарение на моя близка, бивша президентка на организацията Sir Optimist. И покрай нея аз подадох своите документи и имах късмет и щастието да бъда одобрена за участие и да замина съответно за Франция миналата година по това време. Какво представлява академията? Лидерската академия е предназначена за млади момичета, които са много успешни в своята област, но има накъде още да доразвиват своите качества. Целта на тази академия е точно да подпомогне момичетата в развиването на тяхните умения, за да могат те да бъдат в бъдещи дни още по-добри лидери, лидерки. С какви цели вие влязохте в академията? Аз влязох в академията, тъй като на първо място от любопитство, от желание също да доразвия своите собствени качества и от желание да се социализирам и да се запозная с момичета от най-различни държави, които имат сходни интереси с моите. Какви бяха изискванията за допускане и като документи, и като квалификация? Изискваше се CV и също така отговори на въпроси под формата на есей или свободен текст, да разкажем история за идол, жена лидер. Вие за коя жена лидер разказвате? Аз разказах за една психоложка, Ейми Къди се казва, която е претърпяла много тежък инцидент, за съжаление, на млади години, но въпреки това тя успява да се пребори с физическата си неспособност, така да се каже, и да се реализира, да стане професор в Харвард. Вие в коя професионална сфера се намирате? Аз съм в сферата на здравеопазването, завършила съм фармация, но работя в фирма. Как ви повлия участието в академията? Какво се случи по време и след? По време на академията участвахме всеки ден в уркшопи, които бяха с така много практическа насоченост, което беше изключително полезно. Те бяха презентационни умения, имаше театрални импровизации, емоционална интелигентност, изобщо качества, които
биха подпомогнали една жена в бъдещето и развитие като лидер. Също така имаше техники за релаксация и за така справяне с стреса, което също е една много, много важна част, за да бъдем продуктивни. И общо взето имаше и релаксация, разходка, също така в красивата област Лимош. Продължи около една седмица. Да, една седмица. И точно заради тази практическа насоченост на семинарите, това, че бяха уъркшопове, това, че бяхме заедно и правихме нещо през цялото време, това направи Лидерската академия изключително полезна и изключително запомняща се. И след това? След това от SOAR Optimist International ни свързаха с... взеха отново нашите CV-та и ни свързаха с дами от Съюза на международно ниво, които не станаха ментори, менторки. И всъщност сега поддържам ежемесечно връзка с една дама от Финландия, която е мой ментор. Финландия е страхотна държава. След малко искам да те помоля да ни разкажеш повече, но преди това да кажем и каква е ролята на България като домакин на първата лидерска академия в света. Много е вълнуващо, наистина, защото България, организацията в България вече 20 години и за първи път беше избрана да бъде домакин на тази лидерска академия. Ще се случи една седмица сега, края на юни-юли, в Попови Ливади в Пирин, което е много красиво. От повече от 7 държави ще има жени. Тези жени, момичета, са номинирани от другите клубове в различните страни на федерацията. Ами, изключително. Първо, България изведнъж се показва много ярко под прожекторите, което е много хубаво. Заявява се място и като лидерство на жените тук. Ще покажем страната, която е много хубаво и то е едно прекрасно място, което е Пирин. И смятам, че е много важно, защото ние сме сравнително малък съюз с Франция, Швеция, нали, които са огромни, самите държави са по-големи. За нас е много важно това, че ще може да се чуе и в света повече за SOAR Optimist България и нашите стипендиански програми, които федерацията дава да достигнат до повече жени и момичета, защото организацията дава всяка година много големи суми, стипендиански програми за следдипломна квалификация, допълнително образование, надграждане на уменията на жени и момичета от всички сектори. И това е важно да се знае, важно е да се чуе за това. От колко държави ще участват? 7-8 държави са точно. Не, колко момичета? 26? 20-26. То всяка година по около 20 момичета получават... О, не, не, това е за Лидерската академия, са 26, които ще участват. А иначе от всички държави на Европейския съюз, където е федерацията, от всяка държава могат да бъдат номинирани жени и момичета за кандидатстване за стипендия. Може да не те отбрат за цялата стипендия. Може да са, няма възрастово ограничение. Може да са жени 50+, които искат просто да надградят в сферата, в която работят. Няма никакво ограничение. Просто трябва да мотивираш защо и да си се свързал вече с място, което искаш да учиш или работиш и да имаш доказателство, че ще те приемат. Както се кандидатства за всяка стипендия? Това, между другото, предполагам, са много-много хиляди, вероятно, вече истории на жени, които са успели да реализират себе си, мечтите си, целите си и това е част от тяхното овластяване. Абсолютно е така, защото колкото повече... всъщност, овластяването не е нещо символично. Така звучи. Но истината е, че да имаш власт, самочувствие, за себе си самочувствие, а за една жена това е изключително важно, е необходимо да си образована, необходимо е да правиш това, което обичаш, т.е. да имаш възможност да го направиш. И това е да имаш власт. Не е нужно да си на супер голяма държавна или частна корпоративна позиция, можеш да имаш цветарски магазин.
Но твоя глас, да знаеш, че може твоя глас да има значение, да бъде чут, в смисъл всеки човек има стойност, където е. Как ги чувате тези неща за уверените жени, за жените, които разполагат със себе си, със собствените си средства, имат самочувствие и самостоятелност, независимост? Асоциирате ли се с Абсолютно, този профил? Да. Това, въпреки че жените добиват все повече и повече власт напоследък, това все още е една страшно актуална тема и може би всяка жена, която познавам по някакъв начин, има лична история, свързана с дискриминация или... Да, някаква форма на подценяване. Подценяване е думата. Така, да. И това, и тук искам да отворя една скоба, че жените в България са най-много от Европейския съюз информационни и компютърни технологии. Например, това е един мит, който подценява жените, че жените и математиката не вървят заедно. И това е нещо, с което сме израснали, а всъщност математиката няма нищо общо с хормоните или с гените. Да. Това е нещо, което или можеш, или не можеш. И ако като дете ти кажат, ами ти имаш слаба оценка по математика или нали, не става нищо, и ти кажеш, да, разбира се, аз съм момиче, трябва да уча повече българска литература, нали няма. Или с изкуство да се занимавам. Да, по дефолт. Не знам кога да се родило това, но всъщност ние оборваме изцяло този мит. Да, жените в науката всъщност имат все по-голям принос. Това е една друга тема за времената, в които жените дори не са имали достъп до образование, откъдето идват вече и много предразсъдъци и стереотипи, които трябва несправедливо да продължаваме да оборваме и днес. Жената от Финландия, аз обещах тази история да я продължим, тя с какво се занимава, колко време продължава вашата връзка и в какво се състои менторството, как тя помага на вас? А тя е в моята сфера, само че е в Финландия, в финландска компания, отново в фармацевтична компания, в сферата на здравеопазването. И общо взето тя през нашите срещи, те са около един час, веднъж на месец, месец и половина, както се оговорим. През тези срещи тя ми дава съвети, професионални насоки, разпитваме как се развивам в кариерата си, дали срещам трудности, и ми дава идеи как да се справим с тези трудности. Също така ми разказва за обучения, през които тя е преминала. Можеш ли да ни споделиш нещо по-конкретно от вашите разговори, от нейните съвети или от приликите и разликите между практиките в България и Финландия, конкретно в твоята сфера? Конкретно като съвет, което ми е давал, което, например, което смятам да започна да практикувам, да. Е това, че в календара ни в Teams, всъщност срещите, които си правим, календар може да служи не само за срещи, но и също така ти да си организираш твоето собствено време. И съответно тя това ме посъветва всеки ден предварително за следващия ден да си разпределям времето и да си буквам в календара в Teams, кога какво ще правя, за да мога да бъда по-организирана. Тя работи много върху това да се организация на времето, така че максимално да бъде използвано и оползотворено времето. Това ни е едната тема. Може би имам доста къде да се усъвършенствам. Всички ние имаме в това отношение, предполагам. Така, начинът на работа като цяло има разлика в менталитета, то е ясно. Да. Те са сякаш малко по-насочени към работния процес, докато ние тук сме една идея, може би, по-емоционални. На мен това ми прави впечатление. Но, честно казано, все още не съм добила напълно ясна представа, тъй като аз не съм отишла на място да се потопя, така да се каже, в техният начин на работа. Просто имам комуникация с една дама, която е от северните страни. Добре, а ще имате ли роля в предстоящата академия? Да, в предстоящата академия ще имам честта да бъда част от журито. Всъщност, академията ще бъде с насоченост с социално предприемачество и участничките ще се състезават за реализацията на проект. Всъщност и тези проекти ще бъдат оценявани на края на
на академията. Това също е различно в българската тази лидерска академия, защото в досега другите, които са провеждали, са били наистина просто в развиване на лидерски умения и положителни качества, докато сега тази в България ще бъде насочена към конкретно практическо умение за създаване на идеи, реализирането му, търсене на начини. Съответно, жури ще определи екип, чиято идея е окей, и ще има напътствия, съответно, как да се реализира. Тоест, сме първите в надграждането на лидерската академия на Сор Оптимист.